Ами от всякога го. Що? Ами не знам, аз... На какво им пречи? Ами на строежа, защото... Ужас. Ами ужас е. Някой им е казал. Моля, автограф ли? Автограф после. Какво, на обиесна природна музика? После ще иска да дишаш чист въздух, ама няма да има чист въздух. Ще се тровиш. Не е проблем. Хора има пари, има. Пари има, парите не стават за ядене и за дишане. Кое не става, връче? Парите не можеш да ги дишаш, не можеш да ги ядеш. Не можеш да пиеш, всичко става. Ама няма ти разрешително за да... 100% няма. 100%. Ма не трябва. Кмета няма дърва, иска да му нарежем дърва, но... Сега глупости сега. Хора пълни дърва, няма дърва. Кой няма дърва? Да, то Ма то всяко дърво, което... Ако трябва да режат всяко дърво... Абе, слушай, че това част не може да направи. Ма няма, че не част имот, дървото не е част. Няма, не може да се реже. Дори с част имот не може да режеш дърво.
на слънцето да ме грее, природата да ме грее. Това просто ходи.